Здравейте на всички, аз съм Беги Фронт. Тук се с професионален коментатор Иван. И сме отново в FIFA. Това има малко нови попълнения в отбора. Дойде Негредо. И ето виждате, вече Касиас не е на врата. Да. И започваме матч с кой? Ади пак същото път ще играем с някакви други. Ето ми послан с Реал Мадрид. Да играем ли? Миналия път играхме с Реал Мадрид и това, нали? И Барселона. То път играем с Атлетико Мадрид. От сега да кажа, за другия път отдолу в коментарите напишете отбори с кои да играем. И ги почваме на семи про, аз ще ви не пусна на професионал, спокойно. И съм с начина си екипа. После ще играем с Байерн Мюнхен. Само че ще трябва малко на музика. А така. Също, чакай малко аз си от облизите. Така. Ето ги отборите. Започват. И това е състава. Почваме. Фабригас е това. Вижте как се чуди всяко го кай. Бърк. Може. Не как кученце. Ей на това Фабригас да. Ей то в засада. Той имаше и без това засада. Да. Бот, елегантно. Не гледа се, знаеш какво ще ги прави? О, дай тука нарушение, бе! Жълто! Да, няма мога да даде нищо. Това да не е щастник. Тука моля го вкарвам. Ау! Беше близко. В другия мисля, че скочи то от тук беше стена. Така както да е, както да е. Продължаем. О, чакай, аз не съм ги направил професионал. Какво прави? Какво прави? О, те бе, аз се изморили, аз забравя да ми набия фитнес. Какво прави? О, върни, че сетим се беше. Къде ти имаме на цяло? Да, бе, да. Другия матч. Маза, ще паяр. Де ще паяр, ще му направят на умър. Ооо, постана, бе. Препъна Соня. Няма нарушение. Няма нарушение, само то да ми дойде, може че стане лошо. Дигия не можа да опази, както да това спорта. Аз нямаш как да избивам, аз всичко видимо снямах. Не мога да пасне. Сам, разбираш ли ме? Тък можах да пасна. Сега ще дявам как тече. Жави! Не гледа! Шут! Как го спаси? Повторение съм. Всъщност, повторение чай сега да пусна, защото след това няма да мога да пусна. Да, сега мога да видя повторението. Виж какъв удар на Негредо. Не можа. Вратаря чук падна, вика. Ола съм, бе. Давай. О, засада няма там, бе. О, фак. Кара, съм шарно да му пасна. О, ма, пак ти достигна паса, все пак. Диего Коста. О, сега ще сбих извинеш. Ей, сега центрирам, разбираш ли? Не! What? Спокойно лъжим го. Какво са такова? О! Авантаж.
Какво правя, бе? Аз исках да е центрира това направо. Само може да замерят с нещо, защото последната. Защото имах една минута. Ми трябва да ги биеш. Трябва да издръгнем. Мен ни покъде ще ги биеш. Не паче ми даде парите от матча. Аз съм играя за купа нещо. Ми... Добре, аз си гавки. Какво беше за това? Беше напълно чисто, бе! Сега това е и червен картон! Да, червен картон. На Жар Пике. Ми той другия матч имаше червен картон и без това. Помна. А аз искам да видя между другото пак картона. Въхал. На стената. Ей ми, то това си бая беше за... Чакай. Леся, то бая гано пропълна. Леся. Ей, добре, даже не го докосва! Не докосва. Виж му краката! До топката са! До топката стои такова и судра. Ето, той му судра в раминети! Да. Той го спува, виж. И опазна се... Вратаря! О, това е... Вратаря, сега ще щитаме на вратаря, какво се прави? Трябва да пази. О, стената го прави. Почва, газ. Шанс за контратака. Който беше, разбира се, стрелото. Провален. О, може и да има цитирана по стрелото. Какво ли е? Вай, знаеш, шукни този засада. Прекрасна възможност, един на един. Браво. И сега повторението да ви беше чудес, аз мислих, че има не свири засада. А при курса там ония левия бек. Много хубаво подаване. Днес, още толкова не се изправя толкова шути. Вратаря да иди да е фани. И сега беше трябва да ги бия. Имам време. Само трябва да бърна. Аз си път така на дъни бързеле. И шиба са много шиба. Ти играеш на Семи Про. Не играя ли? Оле! Един път играха. А може да се сега. А сега го покажа. Омага! Давай! От крило! Никво крило не виждам. Виждаш е! Крило е! Ого! Шуц! Кой беше то? Даже не видях. Това Не, май, мисля, че няма да даде жълто. Да. Да, няма ти да даде. То беше в тяхното поле. О, ти я фаща. Фаща, ма нали няма изпривари? Крило. Бързо! Крило. Не. Фаща. Ма фаща, ма сега ще ме избият. По! Ей. Ай! Мисля, че излезам. И аз вика, че излезам. Тя няколко пъти така ми бяга по линията. Не бъде се отвършил, карам па да бяга цялото поле. Вай, чик, така се беше хочил. О, давай! Диего Коста, нали ще успее да направи нещо толкова кук? Не, избутаха го. Вай, така почна да ставам млаком газодяр, как исках да го спъна. Ай, бе, синоптик! И файни само за още една контратака. А, давай! Тука! Къде е тука, бе? И там. Там, моля се, фани. Давай. О, криво! Стига, вика, бе! Ей, за малко да я догони. Беше ли я догонил? Чудесно. Няма да успея да ги обърна. Ние сега сме равни и ще трябва само да я взема още един път. Но, баста... Те сега... Ква? Нищо не направи. Ти гея. Добре, бе! Какъв е този съдя да спре матч точно в атака, бе?
Какво да е, това е тъпата FIFA. Говоря за телеком. Взимаме 6 точки. Нека си там. Жарпики обаче има черен кръдъл. Много правим се това. Себя с кафе. То как беше? То от Даниил ли беше? Не гарей. Гари. Гари смот. Кой им пука? Така. Били им фитнес? Не! О, хуче каза. Чай да видим кой съм може да е. Уоо, 45. Какво е това бе? Какво е това бе? Защо така се излагам? 84 фитнес от тафа. Що не си го използваш бе? Сколко имаш? О, това ще е. Е, Коста. Не го пропуснах, той не трябва. Аз нямам проблем да бягам с него много. Добре, всичко вече е фу-фу-фу. Всяко някой се избори вече угона, разбираш ли? Пак Реал Мадрид ми пуска. О, чай, си... О, не, срещу Манчестър Юнайтед ще играе. Чакай малко, чай, че обърка. А ки искаш ела също? Тя в коя лига бяха? Чай, че се обърках. Ето, да, първата. Бундеслига. Бундеслига? Давай. Бра, машинка, продължаваме. О, професионал, прекрасно! О, виж, имам екипа на Барни Мюнхен. На ти ли го продам? Мани, бе. Мани не мога да различавам. Можеш, бе. Чай сега, че пом. Аре, бе. Фол настанал, бе. Удари го в голата. Моле! Ньойер, то 90 човек! То нацепин, нацепин си я взел! Винаги ми е супер приятно като играе с Барни Мюнхен. Жълто, не, о, нищо няма, супер, идеално. Оле! Спокойно, всичко. Пусти, но! Много! Но, мале, ще ти го... Това беше дигия, бац, виждава ли си? Ще ти го вкарам. Кво ти пук? Нали не ми го вкара. Аз съм, бе! Да. О, защо обърках паса, бе? Аз не знаех, че ще съм аз. Ставай. Иване, открих си. Иване, Мандовски. Не знам кой е, но мазием, разбираш ли. Давай. Ей, много гроза. Стига. Ай, давай. Давай, оттук, аз съм. Ба, само, те са бавни. Те са много бързи и са много високи. На Барни Мюнхен играчите. Оу, как си стиска крака. Не съм го контузил обаче, обаче жълто ще. О, нещо на дади пати, як я съдя. Тумп! Оле, Левандовски! Те объркаха топката, бе! Мале! Я ще да го вкарам! Бей са. Аре, какво става? Защо ми пускат като повторени? Да, тук се объркаха! Те чакат да я вкарат, но гледай, сега тук се объркаха двамата, гледай. Чук! Гледай са. И той искаше там въгъл, че това ме наби. Да. Майко, с каква сила ще би Дигия? Давай. О! Мале! Видя ли Ньойер, ваце? Не, виж, трима защитици. Бай, двама защитици и един халф. А, Ньойер, аз мислих, че то отби! Дай, върти фаца! Да, видя ли, много красив шот на Негредо, Мерси за топчетата. Здравейте, момчета, как сте? Шлефен Джен!
Жави! Той пъй той тръгна да си ходи. Оле, Левандовски. Моле! Да го спъне. Не, няма да си излагам сега по националната телевизия. Телевизия е точка Бейфонд. Свободен. Фабрика са. Е, кво е това сега? Аз исках да шута, аз искам оня да готов да шути. Червено ще се лечил ти? Не. Ако беше това пред моята врата, знаеш, какво ще е? На, въз се отиди. Почти се отишъл с един крак вънка от ирата. Моля се, взимай. То паса на кой да подавам, идеално. Вай, видя го нищо, аз не мръча. Това нава се би. Това може го изшибва. Фабригас. Кой би то? Абе, чертичка, аз нямах време да мисля, той чертичка ми мисли. Мюлер. Нека да дойди. Само да дойди и го поемам, разбираш ли? Свиди, бе! Селаци. Веща фалца. За малко глата го цъкна тези дъпта. Опа. То, няма да слезам, защото още на жълто имам. Карвахал! Бай сега под едно ня, засадай. Кво стана, бе? Сега доспа ли има? Да. Да, доспа. Фал, бе, щом чисти така страната. Иване, не знам какво е, още му дадат главата. Абе, виж то с нагласи стената ти ги е, това е фал. Он е в засада го опака. Айди би, бе, нали си много силния? Селяк. Надя ли как го провокирах да би? Това беше изключително тъп. Поти пука не толкова така. Корнер! Ей са! Е... Корнер е! Корнер е! А, да. Я? А, удари ли? Аз ми си се ударим от гредата, бе. О, мъгъве! О, мъгъве! Оле, оле! Джуче! Rip in peace, bitch! Оле! Давай, давай, давай! Видя го, Коста! Видя ли го, с левия крак! Него, Коста! Видя ли го! О, така се изкипах, така им го надъних! О, това е ще отвало, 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 отвало! Вижте го! Гай, за само сливачката! Само насочва! Ньо, я риди го, фани, баце! О, добре, добре, стабилно, стабилно! Красив, красив гол беше, определено. Да беше един от най-хубите му беше бърз. Ай, сега защитата, ако те не ги оправи. Това има формацията, не дела ли си някога? Дел... Оле! Виж го виж бой! Чакай, ще виждам, няма занимай с глупости. Давай, бе! Браво! Е, бати, бич, кое е що? Наус! Бати, бич. Браво на... Фабрика се му подади, кой му подади? Ето, гледай колко хубаво народ излага то! И накрая, доброто се литера. Ей, нямам два пръста, с мишка съм. Беше много рисково на бис леве, както добре, добре, стабилно. Не знам ли е левичар или десничар, сега ще видим. Кой беше и на вас, нали? Сега ще видим къв. Това го познавам, знаеш ли? Но то деца бе знам. Обжарно, почти кой бе знам. Защо какво бе знам. И то се опитва да мини цялата защита. Алонсо. Това ще бе, Дигия. Абе, не, пани. Това е Дигия. И как насочи?
Ей, вкара го, значи. Бац, пропуска! Бац! Я? А, виках това мина двата защитника. Да, и само Дигея ми беше, викам сега, Дигея, това трябва да го спасиш. А той толкова фана, въобще... Мали, това беше ли въгъл, не му фърсване. Айди, фаулца, аз не видях. Фаулца, дали бе? Ай, готов. Ай, как се върти? Ай, постепенно бе. Дел Коста винаги го лъжа, че е като кученци. Слапе. Ба, слапе! Не, не града е два пъти по-слаб от Дил Коста. Просто някак си са лъжи, не знам защо. Ето, видя ли? Даже не можа да го заобиколи! Моня пазачетик може да е бил на помпа. Аз забрах да ги на помпа. Успях да го издържа! Няма такова. Аре бе, тук трябваше да слайда, просто мишката ми беше там. И няма шанс. Оооо, видя как мина плът. Па май не трябваше да си го причинявам, не получи и дала. И сега един шут, нажави. Тук нужда да се шут. Добре, пак стабилно беше. 2-0. Не гледо, излъгал един човек, вкара един гол, 8. Това добре се бил. Време да спрем малко музички, стига толкова. Така, сега да видим тоя... Кой вкара? Навас ли го вкара? Навас, търси го. Ето го. Това е Давид Силва. Не тоя, аз ти говоря за този. Така, я ви нали е кафе. Не, десичаре, па вкара с левия крак. Или не видях, бос трябва ви на клипа. А всички футболисти могат си из двата крака. Мога, ма виж колко рисковано беше да го ударя с лявото. По-хубаво ще да бъде да го ударя с десното. Дясно, байди, в мен да мине. Това викам, стига толкова да играем. Ай, още не играш, направим. Да има в тубата игри. Това път с Ман Сити. Барс, ай! То не пусна сега, не може да откажа, не мога да откажа на такова предизвикателство и то на професионал. Ооо! Бич! Пусни ги на World Class! Бич, плиз, да! На World Class, ако вкарам един кол на професионал, ги пускам на World Class, да могат да ми го вкарат и те, да сме квити, да си тръгваме. Живо поздраво! Вкараме боте в шампионска ли? Те вече са. О, Суарес! Как ще му вземат? Меси! Не гледо е! What? Мале, това беше златна възможност. Златна възможност може и да нямаме и втора. Ай, как финти, дай бе! Да бе! Много мраза такива нещастници. И как финтът? Ми не знам, обаче я им взем като кученце. Не, не им взем. Жави Мартинес! Не, Мартинес, но... Мале! Исусе! Мале, Неймар! Отиди и се осра, като кученце. Неймар! Видя ли карта финта, бе? Вей, много силно професионал, бе. Чай часто се... Абе, айди, бе, паска едно ни. Какви ли са, Рио? Не, бе, не знам. Аз по-скоро съм за Барс. И аз така. Трябва съм на особи. Ти пък и ти чак много. Мис, вече съм на особи. Ооо! Ай, как ще изби, бе? Изчисти. Айди, бе! О, бъгъв дяко! Е, бати, удия, братър. Ай, не гледам. Жар пике, не. Няма стане да с работа. Тука са много такива униформини. Униформини. Бах ти селския шут. Терстегин е на врата. Абе, Терстегин, браво е на врата. Браво ли е? Да. Не, защото... Не видях. О, те върна, че си го служих. Аз скоро не съм играл с тях. Че си го служих. То това е предмет. Не, вече имам в нервите. Шуц! Кой беше тоя селяк, бе?
18, това на играта ли беше? Дай Диего Коста. Аз, бати се ляка, пълен се ляка, пълен. Скоро ще го махам. Махай. И ще слагам в атака кой. Бербатов, решил съм. Не ме интересува. Бербатов, нали, вика, че е много крив, е. Абе, крив не крив, българине. Взимам го. Ало, хубаво, че я взе, не че излизаш има от мене или от кой излизаш. Виштос? Не знам, а в топката е Суарес, се става опасно. Да. Ето и свинт има вече. Обаче тук е господин Карвахал. Още няма. Айде бе! Вай, виках, че излезна топката. О, много напечено положение. Гредо. Виж какви хубави паса в удрени Гредо. О, той изгуби топката. Меси! Омга! И шести, ни сега изнаш шест. Майко, как гадно му вленах! Аз исках да отбия топката. И жълто. Пак справедливо. Аз ако съм, ще му дам червено. Е, аз краката му дай казани. Той не е грозния, ти го нарисуваш. О, грозния, верно, виж колко е грозен. Това грозния заслужава. О! Екран не са, нали? А, ето, оправи се. Викам по-черно. Те черни линии, пак повтарам, не са от играта, са от програмата. Не са от мен, спокойно. Да, няма шанс. Обаче сега лошо е, че те имат център, което е лошо. Аз нямам, аз си го използвах, мога го страх като кученце, помниш ли? Да. Просто отидах сами и умрях. Или това беше миналия матч? Кой матч беше? Ще я връщам аз назад, че става опасно. Суарес. Сега ако ще ме центрираш, ще стане лошо. Ето го, свободен е! Нейма! Е, да! Чудно. Меси. Ще може ли да я вратни така, че да я вкара? Не да знам. Аз мисля, че няма да я вратни. Мисля, че ще подаде някой. Майко! Бати Меси! Казах, че е най-добрия футболист. Аз знам какво си ми казал. Биле, как върти топката. О, макъв, дигията паналя до косна. Гол! Кой го вкара? Никъв. Мачо. Даже не го знам. И аз не го знам. То е някакво ново попълнение. Какъв е тоя? Диге, направо си падна от тревата. Добре, застреляха като кученица, аз станах шут. Добре. Важно е, че Саня има център. Което е добре. Вам, че сега ще видим, нали ще подължи. Важното е само да ни го усира. Май вече го направих. Оле, Боже! Глупаци пълни! Да си фанат позицията, къде там са отиши? Меси. Това е Меси. Меси. Кой ще направи Меси? Ще подден Суарес. Меси! Вей, става много опасно, жарпики. Вей, много елитен отбор са Барселона. Меси. Това беше тази шпаца, бе. Шпаца. И така да е. Ти си луто, бе. Вива само грозия да ни така. Бай, те са супер трудно. Имаме една идея, не знам, нали ще слага. Не. Омага! Не бъде отклазли. Какво става, бе? Олор. Айде! Олор! Суарес. Вей, поне имаме център. И жени ти пука, че фанаме с 10-0. 3-0. Опа, елегантно те финтлиран тук, след което подам на Диего Коста. На Суарес. С много ще ме бият. Супер слабия съм на тази FIFA. Мале! Видя ли тази шпаца? Стига с тази! Шпаца.
шпацата. Леле, как се изправя? Опа, оп, оп, оп. Шпаца, Ванка, шпаца. Сега ще видим. Да, ако успя да дам на един гол, съм супер прото. Обаче това няма да стане никога. Важно е, като е трудно да го направиш още по-трудно, разбираш ли? Оф! Чакай, че се изморих! Машам ги тези слушалки, защото някой ми говори в ушите. Ще го спъна! Не, добре, нямаше, нямаше. Не си заслужаваш червения картон, като паша. Добре си? Нека дойди. О! О, тук ще има ли шпаца? Стис! Стиста шпаца, бе! Не, няма да има. Ай, стига, бе! То грозния, ето го грозния! Биха ни като кученца. 3-0, дами и господа! Като кученца ни биха, човете! Ох, Иване, обаче не знам дали се чувал в клипа, разбираш ли, защото микрофона беше далеч от твоето останало. Мисля, че се чувал. Добре, някой искали контрактивни. Драги зрители, това ще бъде всичко за този епизод на FIFA 15. Умряхме като кученца за може би 28 път, разбирате ли ме? Чайте малко така да се дигне да се виждам по-хубаво. Така, за други епизод долу в коментарите напишете срещу кой отбор да играя. И да, и да играем. 2-3 отбора напишете така, виждате ли, по 3 отбора играя, падаме на всеки отбор и това е. Това бе всичко от мене. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да харесате. Също не забравяйте да се абонирате, не забравяйте да ми следвате в Facebook страницата и не забравяйте да гледате Twitch. Не, че стримвам, ама така пак идете и го пустете. Шпаца! Шпаца!